Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. О хора, които вярвате, търсете помощ от Бога с молитва и търпение. Наистина Бог е с онези, които са търпеливи. В човешкия живот много проблеми идват пред него индивидуално. Много материални проблеми той има. Има такива положения, където освен търпение няма друг начин. Пари, деца и материални неща, в тях има вреда. Или материалните хора, светски хора, плачейки в такава състояние, те претърпят тази вреда. Но много хора са такива, които не могат да търпят. Както един светски човек търпи, той говори много лоши неща против Бога и оплаква срещу Бога и излизат такива думи от неговата уста. И има и такива, които за материалните вреди не могат да търпят. Понякога стават люди, но онези хора, които са свързани с Бога, те са такива, които когато имат вреда за живота и пари, те търпят. Или те имат проблеми за мислите, или има жестоки с телата им, когато хората ги бият само заради това, че подчинявайки заповедите на Бога, те в практика на Бога, който идва от Бога, те вярват в тях. Само заради това с тях става така. Това означава,
че техните материалните вреди ताला की खातिर होते са само заради Бога हैं। जानी नुकसान и вреда за живота, когато ядват, то е само заради Бога, वो इस सब नुकसान से но те всички тези вреди, не казвайки една дума, оплакват и така те прекарват това време, अल्लाह ताला से но दुआ जरूर те се молят на своя Бог, че о нашия Бог, अब जबकि हम сега, तो ये सब कुछ когато всички тези неща भेजे हुए को मानने की वजह से става с нас само заради това, че ние вярваме в онзи, който е това пратеник, ताकतों को भी тогава увеличи нашата сила за търпението и ела при нас и помагай на нас и да ни пази от жестоките неща на тези жестоки хора. Заради теб ध्यान से हम गुजर रहे हैं ние прекарваме това изпитание, прави нашите стъпки по-твърди. Амин. दूसरी दुनिया Другите хора, तो अंबिया की तारीख पढ़ते те четат историята на пророците или слушат दूसरे मुसलमान другите мусулмани कुरान करीम में в Корана, अंबिया और उनके मानने वालों की बातें पढ़ते четат нещата за пророците и техните последователи होने वाले वाकयात и четат в началните последователи, които станаха мусулмани. की बातें पढ़ते हैं Те четат тяхната история и колко те бяха слаби и хората бяха жестоки с тях и слушат от своите ходжи. Но един ахмади мусулманин е онзи, जो मसीह मोहम्मदी को मानने की който вярвайки в обещания Масия алейхиссалату вассалам, वसल्लम के गुलाम सादिक को който вярва в слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям की नशत सानिया के लिए за новия живот на исляма, който е дошъл пратеник като пратеник на Бога. Щом те вярват в него, те в действително имат това състояние, което за другите, भी मजालम के पुराने वाकयात което само една история за другите в религията. और फिरके Другите групи भी ये कह सकते могат да казват, कि हम भी че ние също मजहब की वजह से заради религията मुखालफतों और दुश्मनियों имаме враждебността и проблеми, लेकिन но ये सब लोग जो हैं тези всички хора, ये जमातें या ग्रोह тези джамати и групи तीन और दुश्मनों से от своите врагове, मौका मिलने पर उसी तरह те също вършат същата жестокост с другите, както другите вършат с тях. Но само Ахмади са такиви, जो मोमिन होने का नमूना които давайки пример за истинските вярващи, उनको अपने हाथ не вземат закона в своите ръце. जुल्मों पर सब्र करते Те, показвайки търпение за тези изпитания, навеждат пред своя Бог и търсят помощта само от своя Бог. बस ये एक बहुत बड़ा फर्क Това е много голяма разлика един в Ахмади мусулманин и в другите хора в света. हम वो लोग Ние сме онези хора и ние трябва да бъдем такива хора, защото ние вярваме в обещания Масия алейхиссалату вассалам. दुनियावी आजमाइशों Ние сме онези, които в светските изпитания и от враждебността на враговете ना सब्र का दामन हाथ से छोड़ने वाले нито изоставим търпението от своите ръце, ना अपने ईमान से पीछे или нито ще отказваме от своята вяра. इस बात पे इदराक रखने Ние знаем това, कि हमारे दुखों का मदावा че нашите болки, अल्लाह ताला के पास награда за нашите болки само в ръцете на нашия Бог. दुनियादारों के सामने नहीं Ние няма да плачем пред светските хора. ताकतों के मालिक Ние се навеждаме пред онзи Бог, който е възсилен. От него ще търсим неговата помощ. Само е онзи. Той е онзи, में हमारे सब्र और दुआ की който за наше търпение и молитви निजात दिलाने वाले ще ни пази от такива проблеми и ще ни даде वो कभी успех, иншалла. अपनी तरफ
онези, които с преданост навеждат пред него, той не ги изостави празни. Онези, които заради него, за неговия джамаат дават жертви, те наистина ще получават награда от него. Ние на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, нека Бог да го благослови, ще постъпим на неговите думи и знаем истинското знание на неговите думи, в който пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал, че действително състоянието на вярващ е такъв, който винаги получава доброта. И това място е само дадено на един вярващ. Ако той има радост, той става благодарен, казва Алхамдулилlah и пред Бога се навежда и прави сажде. И така това нещо докарва добрини за него. И ако той има вреда или болка, тогава той става търпелив. И така това нещо докарва за него добрини и благослови по пътя на Бога. Много проблеми, изпитания и големи изпитания има. И търпение за тези изпитания и молитви на човека дава много благослови. Но също Бог на своите хора, той така награждава на своите хора, които за малки болки, които един вярващ има, заради тези болки той също награждава на него. Разказвайки това нещо на едно място, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям каза, че мусулманин, когато има болка, болест или изпитания или другите проблеми той има, и ако той някой има проблем, малкият проблем, пак Бог прощава на него за неговите тези изпитания. Това е нашия милостив и милосърден Бог, който един истинския вярващ награждава на него за малките неща. Един търпелив и онзи вярващ, който се навежда пред Бога, от Бога за него има много благи вести и много благи вести. На друго място пророк Мухаммад, нека Бог да го благослови, казва, че ние да бъдем търпеливи и разказва, че как Бог награждава на търпеливите, че ако излиза една капка кръв по пътя на Бога и през нощта, когато човек плаче пред Бога и една сълза, когато излиза от неговите очи, Бог харесва тези неща. Нито Бог не харесва тази камила, но само онази камила, който Бог харесва това нещо, когато човек става търпелив. И Бог харесва, когато човек става търпелив. И каза, и така, Бог, когато човек пие вода и когато човек се ядосва и той не може да показва, не иска да показва на другите, че той показва търпение, тогава Бог също показва, става търпелив за него и така той получава благословите на Бога. Или имате индивидуални проблеми, заради който вие имате вреда от някой друг, или в джамата имате такива изпитания. Ако искате Бог да е доволен от вас, ако искате Бог да ви обича, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на нас това нещо, да се навеждаме пред Бога и да показваме, че сме търпеливи.
така ще приближаваме до нашия Бог. और एक रिवायत में И в една традиция пише, अल्लाह ताला че Бог अपने मुकर्रब बंदों за своите любими хора, той показва, че той е с тях. И той наказва неговите врагове, когато те дават проблеми на него. को अल्लाह ताला Но това нещо, което Бог е взел в своите ръце, उसको बंदे को अपने हाथ में लेने की, тогава човек не трябва да това да вземе в своите ръце. बल्कि यही नहीं А не само това, कि अल्लाह ताला че Бог और सब्र помага, които се навеждат пред него и които са търпеливи. Той наказва неговите противници, но и на друго място пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, जब बंदे че когато човек някой става жесток на някой вярващ и ако той става търпелив, тогава Бог му дава почит и уважение. И на когото Бог дарява почит и уважение, बंदे के लिए क्या है, и това е най-голямата награда за него. बस आजकल В днес के अफराद पर на Джамат Ахмадия в различните държави, които има проблеми, жестоки неща и много лошо положение, срещу това ние с търпение и молитви, अल्लाह ताला की मदद търсейки помощ от Бога, да се навеждаме пред него. Само онзи Бог, जो अइम्मतुल कुफ्र който на невярващите, хващайки ги, बचाने की उनके मकरों से той ще ни пази от техните. सबसे ज्यादा ताकत रखता И само Бог е онзи, който може да ни пази от тези жестоки хора. И в историята на джамата ние само това гледаме, че враговете है अपनी तमाम तर със своите всичките си усилия वसाइल के बावजूद и положения, नाकाम और नामुराद той има унижение. और जमात का कदम И стъпките на джамата आगे ही बढ़ винаги напреднаха. मुश्किलात Проблеми и изпитания в епохата на изпитанията, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи имали такава време कामयाबियां и те получили успехи след това, тогава ние какви сме, които без тези проблеми ще имаме успех. हजरत Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, неговите разказвайки неговата епоха за проблемите, на едно място обещания Масих алейхи салам каза, че 13 години беше много голям изпит. В това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям जिस कदर दुख उठाए имал много проблеми. Не може да разказваме тези всички неща कौम की तरफ से от народа си, तकाली проблеми, изпитания. रसानी में कोई कसर नहीं छोड़ी Те бяха били много жестоки с него. फरमाया कि और इधर И тук अल्लाह की तरफ सब्र और इस्तिकलाल हिदायत हो Бог му казал, че да стане повече търпелив. Народа дал много проблеми на него. На друга страна, заповеда на Бога беше, че да показваш търпение и да станеш стафад. बार बार हुक्म होता था Този заповед бил даден на пророк много пъти. Ако както те били търпеливи, तू भी सब्र कर ти ставаш, ти да показваш търпение. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям със съвършено търпение търпел тези проблеми. और तबलीग में И в проповед той беше много силен. И неговите стъпки винаги били напред. फरमाया और असल ये है То е истина, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото търпение не е бил като предишните пророци, защото те предишните пророци били само за своя народ. И техните проблеми и изпитания били само за тяхното време. Но срещу това пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото търпение бил много голям, защото най-първо अपनी ही कौम от своя народ आप सल्लल्लाहु пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговия народ стана срещу него अलैहि रसानी की तरफ и те дали много проблеми на него и християни също били врагове. उस शख्स की बैत में Когато ние влизайки в неговия бейт, който като слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл
да даде нов живот на исляма и да показва, че ислям ще победи на другите религии и мусулманите, които имат групи, и той да ги събира на една ръка и те да станат един народ. За това той е дошъл. Тогава ние с нас и на другите ние ще гледаме, че те ще станат наши врагове. Другите хора в различните държави не са такива врагове, както в първото време на исляма мусулманите имали изпитания и хората били техните врагове. Онези, които не са мусулмани, ако те са и с различните начини те показват, че те са против нас, те така нападат на исляма, че те могат да казват, че ние не сме жестоки с вас, но те са показват своята враждебността. Ние ще защитаваме на исляма от тях. Затова Мустани Масия алейхиссалату вассалам каза, че тези оръжия, които използват не мусулманите срещу исляма, ние също използваме същото оръжие и това е литература и проповед. И когато не мусулманите в света, в там ще когато разпространява исляма, тогава не мусулманите държави също ще станат срещу Джамат-и Ахмадия, когато те ще гледат местните хора приемат исляма. На няколко места има такива случаи. В началото църквите дадоха място за нашите събрания, но когато гледаха, че хората обръщат към тях, те станаха врагове и те отказваха да дават това място. Те знаят, че този ислям, който е истинския ислям, на който Джамат-и Ахмадия проповядва, това на едно място ще има победа. И това е истинския ислям. Това е съдбата на Бога, че това ще разпространява чрез Джамат-и Ахмадия. Но в това време ходжи мусулманите и техните ходжи, че се изчезват тяхната сила, те напредват в враждебността. Тези жестоки, така те стават жестоки, както в предишното време хората били жестоки с религии. Противниците се страхувайки, че онези хора, които следват на ходжите, те ще изчезват от нашите ръце. Те също подчиняват на тези ходжи. Иначе тези хора, те не знаят за нищо не знаят за религията. Повече са такива, може би те не се молят и може би не се молят петична молитва, но по името на исляма те нападат на Ахмадите или в парламенти. Те такива закони правят в Пакистан, в Азад Кашмир, в парламента, се страхувайки от ходжите. Там ходжи политици, че те се казват, че Ахмадите са не мусулмани и така ще решават закон. Но тези хора, каквото могат да правят, те могат да вършат. Парламента на Пакистани, казвайки на Ахмадите, че са не мусулманин, те какво получиха? Джамаат има повече развитие. С благословите на Бога, джамаата
получава повече успехи, но अफराद जमात को ये членовете на джамата трябва да помнят, че с търпение अल्लाह ताला की मदद के लिए दुआ да се молят за помощта на Бога और उसके आगे झुक и да се навеждат пред Него, अपनी नमाजों और इबादतों да се спазват своите молитви. हर अहमदी का Това е задължение на всеки Ахмади. और यही चीज И това нещо अल्लाह ताला के फजलों के ще докарват благословите на Бога. फिर अलजायर में В Алжирия има враждебността. जैसा कई जगह मैं जिक्र कर चुका हूँ Алжазайр, преди ви казах в предишните хутби, проповеди, че заради Ахмадия джамат कई लोग जेल में हैं много хора са в затвори, които имат दर्जनों अहमदियों को ще станат в затвора до 1 до 3 години. Другите много Ахмади са такива, срещу има дела, но जेल में भेजा जा може би ще ги хващат и ще ги хвърлят в затвори. पाबंदियां आए Те забраниха на тях с различните начини, само заради това там ходжи. अहमदियत की तरक्की खटक गई Те не могат да гледат успеха на Ахмадия джамат और ये बर्दाश्त नहीं и те нямат търпение да гледат това. इसी तरह И така बांग्लादेश में в Бангладеш има враждебността, постоянна враждебността. इंडोनेशिया में В Индонезия има и в арабските държави има, но в няколко дни преди в Бангладеш на едно място, नाम शुभाई है място Шубхай जिला मेमन सिंह का एक कस्बा है от Меман Синг, там има едно हमारी मस्जिद पर हमला किया град, там те нападаха на нашата джамия रबी и нашия мисионер Мустафизур Рахман Сахиб. शदीद जख्मी कर दिया चाकुओं के Те паднаха на него с оръжия, с ножове и और शदीद той е много ранен चाकू से с या खंजर के साथ с ножа така пробиха на него, उनका चल नहीं कर че той има много рани. ऐसी जगह आग В Корема има, वो कहते हैं कि गुर्दा भी उनका बाहर че едно गर्दन पर वार थे нещата излизаха от него и така нападнаха на неговата шия, देखने वाले बता но те, които гледаха, फवारे निकल че излизна много кръвта भी मौके и полицията дойде और हमला и така से निकाल कर उन्हें लेके अस्पताल पहुंचाया той जमात के अफराद помогнаха и докарваха на него до болницата и така и другите членове пристигнаха в болница и дадоха своя кръв за него с благословите на Бога, के मेडिकल एड पहुंच गई अस्पताल че той пристигна в болница. Там бяха много хубави лекари и те помогнаха и правиха операция дълго време. इतला है उसके मुताबिक И до вечера, който беше новина за него, той अभी हालत खतरे से बाहर नहीं не излизна от होश में भी आ गए हैं той говори малко, но много състоянието е много лошо. लेकर उन्होंने लिखकर जो बातें И колкото той пишел, इसमें से गुजरने के въпреки че той има тази болка, той показва, че той е истинския мусулманин. और लिखकर यही Той това пише, कि फलाम और रबी че другия мисионер, साहब का इंतजाम रखें че той да пазите на него, че защото той има. Или той пише за своите родители, अल्लाह ताला इनको нека Бог सेहत सलामती на него да даде дълъг живот със здраве और कामिल और जल्द शिफा и да даде на него съвършен лек скоро. बहरहाल ये मुखालफत Тези враждебности हमें हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम на нас, обещания Масия алейхиссалату е казал преди предварително, अहमदियत कबूल че ако приехте Ахмадия джамат, тогава ще имате тези изпитания и проблеми. На едно място, разказвайки това, अक़दस मसीह अलैहिस्सलाम обещания Масия алейхиссалату каза, कि हमारी जमात че за нашия джамат इस किस्म की ще има такива проблеми, както били по време на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и мусулманите имали. नई फरमाया चुनांचे नई और सबसे Най-първо проблем е това, जब कोई शख्स че когато някой човек влиза, става член на този джамат, всичките приятели, роднини изоставят на него यहाँ तक и до така понякога माँ बाप родители दुश्मन हो и братия и сестри също стават врагове. Не могат да поздравят на него
или не казват салам на него. И така има много проблеми и изпитания за него. Той каза, че аз зная, че онези хора, има и такива хора, които са слаби. Те стават нетърпеливи, когато има такива проблеми, но трябва да знаете, че такива проблеми ще идват. Вие сте не по-голями от пророците. Тези проблеми идвали в техния живот. Тези проблеми за това идват, че вярата в Бога да стане по-силна и да имате хубава промяна, да се молите. Това е важно, че да подчинявате пътя на пророците и да ставате по-търпеливи. Няма да има вреда на вас. И онзи, който изостави на вас, той не е истинския вярващ на вас. Затова няма да притеснявате, защото той не е истинския приятел. Но трябваше той да стане с вас. Вие трябва онези хора, които само заради това изоставят на вас и стават други за вас, само заради това, че вие влязохте в джамата на Бога, да не воювате с тях и да се молите за тях. Нашата работа е, че другите стават врагове на нас. Ние ще се молим за тях. Че той каза, че да се молите, че Бог да им даде това знание, който с благословите си, който той е дал на вас. Със своя добър пример, да дадете пример, че вие сте добри от тях. Приемайки Ахмади джамат, вие не вършихте нещо лошо, не вършихте грехове. Вие взехте един добър път. Затова това е отговор. И след тези нападения, ние трябва да показваме на тях. Наистина, ние вземам помощ от закона и се моляме, но онези, които са лоши хора, за тях вземаме помощ от закон и това е също заповед на Бога, но никога няма да изоставим търпението от нашите ръце. И нито трябва да изоставим и нито ще изоставим. И пред всичките проблеми ще се навеждаме пред нашия Бог и пред Него ще се навеждаме, иншалла. Но понякога някои хора пишат за тях. Те тук живеят и тук те могат да проповядват. Те проповядвайки или проповядвайки на ходите, говорейки с тях, те така строго език думи използват, който не е за един Ахмади. И хората пишат на мен, че от Ахмадите такива лоши думи, и слушайки, че притесняваме, че който такива хора, които пасуват на не Ахмадите ходжи и с когото те говорят тези неща, не са за един Ахмади. Доколкото това е истина, Бог знае това. Аз не гледах. Някой написал на мен, че срещу Ахмадите, когато има проповед и не Ахмадите, те са използват по-хубавия език. Ако така е истина, тогава на такива Ахмади ще казвам, че по-добре те да не проповядват. Този проповед няма да приближават до Бога. Така Бог ще се ядосва от тях, както в една традиция пише. На Бог, онзи, който е по-търпелив, не показва,
не се ядосва Бог обича на такива хора. Ние това претендираме. Те стават по истоки, които нямат знание. Ако ние имаме знание, тогава не трябва, няма начин как да се ядосваме. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, винаги трябва да помним неговите думи. Той каза: вижте, аз съм за това дошъл, съм пратеник да ви казвам много пъти, че всичките проблеми и раздори да се пазете. И когато някой посува, станете търпение. Ако някой върши лошо с вас, вие трябва да показвате добрини. И ако някъде има раздор, тогава изчезвайте оттам и трябва да дадете отговор с добър начин. Един човек става много ясток за вас и така той става ясток, чрез който той взема закон в своите ръце. И когато хора слушат на него, но когато той слуши добър отговор и няма да посувате, тогава той се срамува. Това е учение за нас, че хората ще посуват, но ние ще дадем добър отговор. Така той се срамува. Има такива случаи, че противниците се срамуваха. И аз наистина ви казвам, да винаги да станете търпеливи. Това е такава оръжие, че с другото оръжие не може да вършите това, което с търпение може да вършите. Търпение ще победи сърцата. Но трябва да помните, че аз много имам болка, когато това слушам, че онзи човек, влизайки в този джамаат, се кара с някой друг. Аз не харесвам този начин. И Бог не иска това от вас, че онзи джамаат, който ще стане един пример в света, така да постъпва, който не се страхува от Бога. Аз искам да ви кажа, че Бог толкова помага на това, че ако някой човек ставайки член на този джамаат, няма да покаже търпение, тогава той трябва да помни, че той не е от този джамаат. И може би това някой става много жесток, и ако някой има сила, че хората посуват на мен, то това изоставяте в ръцете на Бога. Вие не може да решавате това. Моята връзка е с Бога. Слушайки тези лоши неща, трябва да станете търпеливи. Вие не знаете, че аз колко слушам лошите думи от моите противници. Много получавам писма, в които хората посуват. И в картите пишат, посуват на мен. И давам пари за тези писма. Но когато чета, там само хора посуват на мен. Толкова лоши думи имат. Наистина ви казвам, че никой друг пророк е получил такива неща. И аз че не вярвам, че Абу Джахал също е посувал така. Но това трябва да слушаме. Когато аз показвам търпение, тогава вашето задължение, че вие трябва да показвате търпение. Една клонка не е повече от дървото. Хората до къде ще посуват? Те ще отслабват техните посувания, техните враждебността. Няма да правят по-слаб на мен. Ако аз не съм от Бога, можах да се страхувам от тези посувания. Но аз знам, че Бог ми е изпратил. Тогава за малки неща не дава внимание. Това няма да стане. Вие трябва да мислете, че те не дадоха вреда. Техните посувания на кого дадоха вреда? На тях или на мен? Те стават по-малки и моя джамаат расте. Ако тези посувания в това време, когато той каза, сега има 200 хиляди повече моя джамаат има. И сега заради тези посувания с благословите на Бога, 209 държави има джамаат Ахмадия. И каза, че тези хора са излизат от тях. Онези хора, които посуват,
от тях излизаха хора и влязоха в джамата. Те казаха, че аз съм неверник, но какво излиза от това фетве? Джамаат повече увеличава. Какво резултат беше, че джамаат има повече развитие. Ако това щеше да има със система, тогава трябва, това фетве трябваше да действа. Че ако аз сами правих този джамаат, тогава, но тези фетве не действат срещу мен. И тогава хората, които дадоха фетве, че аз съм неверник, това може да даде им победа. Но, че този джамаат, който е даден от ръцете на Бога, тогава тези всичките програми са нищожни пред мен. Онези хората, които са моите врагове, те стават пред една река, който с много сила върви. Те със своите ръце искат да спират тази река, но това няма да спира с техни сили. Те искат да спират това със своите посувания, то няма да спира. Той каза, че това дали е начин за добрите хора да пасуват. Аз казвам на мусулманите, че какви са тези мусулмани, които така говорят с лоши думи. Аз кълня се в Бога, че никога не слушах такива лоши думи от най-ниските ноки хора, които слушам от мусулманите. Така те показват своето състояние. Те казват, че те са неверници. Нека Бог да отвори техните очи, да бъде милостив с тях. Затова ние трябва да помним, че ако това е истина, че по медиите някои ахмади дават отговор с недобър начин, тогава те вършат неправилно. Те не само вършат един грях. Ние също вършим този грях, че на новите генерация те ще отдалечават от Ахмади джамаат. Някои млади хора казват, че за това, че ние нямаме знание, за това даваме така отговор, това не е правилно. Такива хора трябва да променят себе си. Както ви казах, че посуванията, ако ние ще посувим, тогава то показва, че ние нямаме знание. Обещания Масия алейхиссалату вассалам много пъти с различните начини посвети на нас, че ние винаги да бъдем търпеливи. И ще ви представям думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той каза, затова отново и отново ви казвам, че да стане ясно учението на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той каза, че хората пасуват на мен, но аз не давам внимание на тези такива пасувания. И не, защото те не могат да стават пред мен и те стават по-слаби, затова те пасуват на нас. Те нямат знание, затова те са по-слаби. И щом те нямат знание, затова те пасуват. Те казват, че съм неверник, или дават жалби срещу мен, или пасуват на мен. С всичките си усилия, те, ако ще станат против мен, ще гледат, че победа кой ще получава. Ако ще се обърна за техните пасувания, тогава тази работа, която дадена на мен, как ще върша? Затова не дава внимание на тях. Аз посветвам на моя джамаат, че слушайки техните пасувания, да показвате търпение. Нито когато слушате, те пасуват на нас, вие не трябва да пасуват. Моите последователи трябва да показват търпение, да показват своя морал, че трябва да помнете в разума и в ядосване. Когато човек се ядосва, тогава няма разум. Но онзи, който търпелив, тогава той получава една светлина, чрез който той има по-хубави мисли. И така от светлината излиза една светлина. Когато се ядосва, тогава то има тъмнина в разума и оттам излиза само тъмнение. Затова, ако искате вашите мисли да станат по-добри, в сърцето и в мозъка да имате светлина, тогава трябва да изоставим ядосването. Тогава
ще получаваме благословите на Бога, развитието на Джамат-е Ахмадия не е станал с такава сила. То е обещанието на Бога. Той ще даде победа на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Когато той казва, той ще даде тази победа и той ще даде беркет в тази работа, която ние вършим за проповед и другите работи, тогава ние трябва да получаваме радостта на Бога. Винаги представяйки тези думи на обещания Масия алейхиссалату вассалам, да прекарваме своя живот, в който той каза, че хората, материалните хора, само гледат на материалните неща. Те уповават в материални неща, но Бог не иска това нещо. Бог, когато иска за своите хора, той без тези материални неща ги помага. И понякога помага с тези материални неща. И понякога така става, че тези материални неща не могат да помагат. Трябва да пречистите своите дела, той посветва на нас. Трябва да пречистите своите дела и винаги запоминавайте на Бога, да нямате омраза, когато който тиче много бързо и ловец хваща на това животно и трябва да вземе това пример, че ако той и така и човек, ако няма да даде внимание в своите молитви и няма да търси помощта на Бога, тогава дявол може да хваща на него. И винаги трябва да търсите прошка от Бога. Трябва прошка да бъде винаги жива и рецитирайте истигфар много. И така, както ще ползвате, ако ще използвате всичките части на тялото, тогава те ще бъдат добри. И така и да се търсите винаги помощта и прошка от Бога. Ако нямате истинската прошка, тогава то стане такава семе, който в тогава, ако ще вършите, имате търпение и се молите, тогава ще имате това семе, чрез който ще излиза плод. В Кадиян той идва хора, той посветва на тях, когато ще се върнете обратно в своите дом, ще имате връзка с хора и хората ще посуват на вас, че вие вярвате в един неверник и даджал и пред тях да не показвате силата си. Ние сме дошли само да показваме търпение от Бога. Затова вие трябва да се молите за тях, че Бог да даде напътства на тях, както вие се надявате, че те няма да приемат на вас. Вие трябва да бъдете далеч от тях. Ние ще имаме победа с това оръжие, с истигфар, с прошка и да имаме знание за религия и да гледаме, че нашия Бог е велик и да се спазваме петте молитви. Молитва е ключ, че нашите молитви ще бъдат прияти. Когато се молите, тогава много трябва да се моли пред Бога. И всичките грехове, дали те са за правата на Бога или правата на хора, да се пазите. Това е нашата работа, да имаме връзка с Бога и подчиняваме на Неговите заповеди и винаги да опитваме, че да имаме търпение за тези изпитания, които има по Неговия път. Нека Бог на нас с търпение и молитвите да даде възможността да ние да вървим в Неговия път и винаги Неговите благослови и благодати да получаваме. Амин. След молитва ще има прогърбална молитва. Господин Назмудин Сахиб от Керала, Индия, 3 май в катастрофа на железния път. Той почина на лилахи на лайраджин. Той беше в своя кола и има катастрофа. Много преданост имаше, винаги прави своята религия над материалните неща. В Кадиян, събранията и другите програми той винаги участваше, много актив член беше.
Той работил за различни места за джамата. Когато той почина, беше заместник с президент Ансарула Бхарат. Дълго време той живел в Дубай. Там той работил там първия амир джамат. Той имаше много връзки с хората. И тези връзки той винаги използвал за джамата. Със системата на джамата той много спазваше и своите приятели той казваше на тях, се молеше, рецитираше Корана. Много добър човек, много добър характер имаше той и помагаше на другите хора. С своите деца той ги възпитавал с много добър начин. Винаги им посъветвал, че те да бъдат свързани с халифа. Той беше муси. Неговата дъщеря тук живее. Един син в Дубай живее. Нека Бог да увеличава неговото място в рая. Неговите деца да продължават неговите добрини и да бъдат свързани с хилафът. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.